С много от вас се познаваме от обученията, които съм ходила. С някои сме правили лични консултации. За тези, които не ме познават, много накратко ще се представя. Казвам се Теодора Петрова, юрист съм с над 10 годишна практика като адвокат, основно в сферата на семейното право, и от 4 години съм медиатор. Провеждам обучения на тема комуникационни умения и ключова компетентност. Работя индивидуално с хора, като им помагам да изградят едни по-успешни и по-стабилни взаимоотношения. И така, защо сте тук? Предполагам, че някои от вас идвате от интерес, други от любопитство, а трети от потребност, за да научите нещо повече за взаимоотношенията и за това как да изградите едни по-хармонични такива. Сега, ако очаквате да ви кажа как формулата за успешни отношения, няма такава. Нито аз съм изградил, нито пък някой е изградил или ще изгради. Това, което ще ви кажа обаче, са едни механизми, които когато ние приложим в нашия живот и в нашите взаимоотношения с хората, наистина могат да ни помогнат да колко по-успешно определено могат да ни помогнат да бъдем по-хармонични с себе си и с хората около нас. Когато тези механизми ние ги приложим в нашия живот, съответно ще постигнем една вътрешна хармония, а знаете, че външната хармония започва най-напред от къде? Вътрешната среда. Преди това обаче, преди да започнем с съществената част, нека да си зададем и да отговорим на няколко въпроса. Къде? Моля. Въпросите малко се бавят явно. Така, виждате ли всички? Сега, задавайки въпроса, искам всички, които отговарят с да си вдигнем ръцете и съответно, ако отговорът е, не си вдигаме ръцете, ако отговорът е не. И така, случвало ли се да изпаднете в състояния и в взаимоотношения, при които да изпитвате отрицателни емоции, тъга, ярост, обида, които са породени от думи, действия или бездействия на хора около вас? Така, но добре. Случвало ли ви се да изпаднете в взаимоотношения, в които вие самите да кажете или направите нещо, с което да съзнателно или несъзнателно да нараните хора и в последствие да изпитвате някакво чувство за вина? Добре. Има една идея по-малко, но като цяло сме в общество. И има ли някой от вас, който по никакъв начин, никога в живота си да не е изпадал в конфликтна ситуация, да не се... Заповядайте, моля. Заповядайте. Извинявайте. Който никога не е изпадал в конфликти, да не е изпитвал отрицателни емоции в общуването, да не е изпитвал обида, да не е изпитвал някакво разочарование. Има ли такъв човек сред нас? Няма, не може. Да. И е нормално да няма. Отрицателните емоции са нещо съвсем нормално в нашите взаимоотношения. Те се пораждат в контактите ни с хората около нас, дори започвайки от най-близките, контактите с родителите, контактите с партньора, контактите с детето. Така, предполагам, възрастта, която виждам, че сме общо на една и съща възраст, предполагам, че много от нас са родители и имат деца. Много често сигурно ни се е случвало да се скараме на детето си и в последствие да изпитваме вина. Случвало ли ви се? Много често. Това е нормално. И после си казваме, защо го направи. Или пък казваме нещо на партньора и той ни казва нещо и се почва, ох, сега, що му го казах това, що и го казах това, ама то сега... Когато и после почваме да се питаме, ама какво стана? И що стана? И какво стана? Започваме да изпитваме едно чувство за вина. Няма смисъл от това чувство за вина. Чувството за вина е най-деструктивното чувство за всяко едно взаимоотношение. Защото вината с какво се свързва? Когато чуем думата вина, с какво я свързваме? С болка. Така? С друго? Еди. Страх? Да, страха също е такова отрицателно чувство, което да. Така, да. Със срам. Така, да. И обида. Много често
често вината е свързана с някакъв вид обида, която изпитваме или която нанасяме. Замислете се. И вие сте били сигурно от едната страна, в която сте обиждали даден човек и сте изпитвали вина, или пък някой ви е обиждал. И отново този човек също е изпитвал вина, независимо дали вие сте го осъзнавали или не. Когато говорим за вина и за обида, говорим за нещо друго. Помага да следваш представя. За една така много толерирана думичка в последно време, в последните години, прошка. Може би така има сред вас привърженици на религиозни, на духовни учения или на религиозни вярвания и навсякъде ни се казва, че трябва да прощаваме. Нали така? Предполагам, че навсякъде сте чели някакви статии, в които ни се казва, ама то трябва да простим, защото като простим ще се освободим. И така, и пак, трябва да прощаваме. Ами, скъпи приятели, ще си позволя да нарека приятели, не трябва да прощаваме. Защото прошката не е акт, който трябва да бъде извършен. Защото знаете ли какво се получава? Вие нещо се е случило и вие си казвате, аз трябва да му простя на този човек. И в крайна сметка, аз като му простя, ще се освободя. То трябва обаче дълбоко в себе си. Усещаме, че не можем, нали така? И въпреки, че си казваме трябва, така, въпреки някъде в нас се стои едно такова чувство на болка, което си ни тормози. И почваме другото. И гняв точно така. И почваме. Но сега пък защо пък не мога да му простя? Почваме самообвинението, което е още по-деструктивно чувство. Прошката. Спасение или умиротворение. Всеки ни учи, че трябва да прощаваме, обаче никой не ни учи как да го направим. Както казваме преди малко, прошката не трябва да го направим. Тя е избор дали да го направим, кога да го направим и как да го направим.